днес в ВИП ви представяме българинът, организатор на Лондонския фестивал за българска култура. Световно известният цигулар Иво Станков. Срещаме се с него и със съпругата му Ваня на любимото им място в София. Пред храм-паметника Александър Невски. Символ народната култура. Най-разпознаваемият символ на столицата ни София. Иво Станков и съпругата му често се връщат в София, макар че вече семейството живее в Лондон. Казват, че предпочитат България за почивка, а британската столица за бизнес. Братята Иво и Лъчезар Станкови и съпругата на Иво Ваня Станкова са семейство закърмено с българска класическа музика, което милее за популяризирането на народната култура зад граница. Триото представя съвместно класически произведения на изкуството. А нашите музикални произведения се радват на голям интерес в Лондон. И независимо, че след Брекзит, Великобритания сякаш вече няма да е толкова отворена и космополитна, българската култура вече си има извоювано място. Това стана благодарение на превърналия се вече в традиция месец на българската култура в Лондон, организиран от Иво Станков. Това е и поводът той да бъде герой в поредицата ни Very Important Bulgarians днес. И така, тези трима българи са музиканти буквално в гените си. Братята Станкови са синове на Дора Колева, концертмайстор на Варненската опера. Ваня Станкова може би е наследила таланта си от своята леля, известната певица Светлана Котленко. Българите зад граница и особено тези в Великобритания ги познават много добре и с нетърпение чакат месецът, в който родната култура ще завладее залите на Лондон. Ние сме от Варна. Запознахме се... Интересно е това, че не се запознахме във Варна, а в Испания по-късно, но сме завършили и двамата музикалното училище на Варна, в Листок. Едно и също училище, един и същи град, а среща в Испания. Да? Точно така, да. Разбира се, може би. Да. И всъщност заминахме в 92-а година в Испания да работим в един оркестър. Двамата сме цигулари, аз съм също и певица. И там се запознах. И в Испания възникна любовта между вас, а сега вече сте в Лондон, нали така? Точно така, да. От 2000-та година сме в Лондон. Ние завършихме Кралското училище по музика в Мадрид. Завършихме и като частни ученици училището във Варна. И след това аз печелих място, за да направя специализация в Лондон през 2000-та година. След това Ваня се присъедини. Всъщност година преди аз да завърша, ние се оженихме и от тогава сме в Лондон. И неразделни. И в работата, и в личния живот, явно. Да, точно така. Точно така. Неразделни сме. Кажете ми за родителите си, имам един въпрос, който питам всички, които гостуват в предаването VIB. Какво е това, което научихте от родителите си? Урока, който ви помага най-много в живота? Ами, на мен моите родители много са ми помогнали. Още от начало са ми подкрепили в желанието ми да правя музика и да бъда музикант. Те не са музиканти, имаме музиканти в семейството, но баща ми и майка ми не са. Какви са по професия? Баща ми е инженер, майка ми е медицинска сестра. Далеч от изкуството. Да. Но бъртовчетката на баща ми беше оперна певица Светлана Котленко. Предполагам, че сега ще се чува нейното име. И те наистина ме подкрепиха и
помогнаха да повярвам в мечтите си и в желанието да правя това, което искам. Изкуство. Изкуство, което е в сърцето ми. Това всъщност ми дава сили и да дейно. А вие Иво, имате ли спомен от родителите си от някой техен съвет? Разбира се. Моите родители всъщност са баба и дядо. Дядо ми е един от основателите на оркестъра във Варна. Свирал е на цигулка, на виола, докато се пенсионира, разбира се. След това майка ми е свирила там. Беше една от... На една катастрофа станахме свидетели. Майка ми беше един от концертмайсторите на Варненска филхармония дълги години. Тя все още продължава да свири там. И като че ли нещата се развиха така, че аз продължих тази традиция. След това и моят брат. Така че сега с нашето дете ние и продължаваме това нататъка. На 7 е Теодор. Бири на цигулка и на пиано с желание. В повечето случаи. Но трябва да кажем, че майка му така помага много в това отношение, макар че двамата се занимаваме с това и сме преподаватели също така, както изпълнители. Може би защото имам повече търпение. Дали, той е доста заед с много неща. А и ние жените имаме по-голям подход към децата. Мислиш, положение. Особено с момчетата, мисля, че има така един по-специален бонд между син и майка. И това ние се опитваме да го използваме. На 15 годишна възраст напуска България. Заминава за Испания, където е избран за най-младия член на камерния оркестър Фелче. И независимо, че са от един и същи град, Варна, и че са завършили едно и също училище, именно там, в Мадрид, той се запознава с Ваня, която по това време е помощник, концертмайстор на оркестъра. Те сякаш са създадени един за друг. Гледат в една посока, споделят една и съща страст към класическата музика и към популяризирането на българската култура по света. Веднъж открили се, бързо следва любов и брак. Двамата българи са едни от най-добрите в Кралската консерватория в Мадрид, където следват със специалност цигулка. Иво и Ваня завършват с отличия, а по-късно Ваня взима решение да се отдаде изцяло на певческата си кариера. Оставя цигулката. Завършва Мадридското кралско оперно училище с отличие. Идеята за фестивал всъщност се роди поради факта, че двамата, разбира се, сме музиканти и правим и организираме концерти от много години. След участие в наши концерти публиката в Великобритания определено се интересува от българските неща, които са включени. Много пъти ни е питала това произведение какво е, ние никога не сме го чували, а пък е толкова хубаво. И аз им казвам, това произведение е написано от Марин Големинов или от Панчо Валигеров преди повече от 70 или 80 години и те остават абсолютно така впечатлени и не могат да повярват, че нямат никаква информация за тези композитори. Така че малко по малко започна да се ражда идеята ни да направим един форум, в който да представим българските композитори, най-вече българска музика.
И това направихме в първия фестивал, който организирахме през 2010 година. Имахме 5 концерта. За така наша изненада, макар че човек винаги трябва да вярва, че нещата, които прави, ще се случат, ние подходихме така с известна доза незнание и скептицизъм, защото това е абсолютно ново начинание. Ние имахме една препълнена зала от 1000 човека. Мистерията на българските гласове откриха този фестивал и беше наистина един фурор. След това продължихме с камерни концерти, ансамбъл Софийски солисти ни гостува за закриването на фестивала, имахме абсолютно пълни зали, което така много ни насърчи в това отношение и просто решихме, че наистина това е една верна карта. Трябва да се продължи с тази идея. Тоест, вие имате 5 концерта всяка година, които са в Лондон, нали така? В зали в Лондон. Всяка година програмата на фестивала е различна. Фестивал беше раждането направо на едно дете за нас, защото всичко беше толкова вълдушевляващо за нас. Ние имахме подкрепа от всички в Лондон. Всички българи. Българи се включиха да помагат. Дори сте имали от посолството сътрудничество, съдействие, така ли? Да, разбира се. Ние сме на мнение, че нещата трябва да се случват заедно. Тоест, ако ние правим нещо, което е свързано с България, то хората, които представят България в Лондон, разбира се, официално също трябва да участват в това начинание. Така че ние още от самото начало сме търсили подкрепа на посолството, а след това, разбира се, и след като се роди Българския културен институт, ние работихме и работим с тях много добре от самото начало. Станков напуска Мадрид, за да специализира в Кралската академия по музика в Лондон, за която получава пълна стипендия като отличник. Междувременно брат му Лъчезар завършва Кралския колеж в Лондон и специализира в лондонската Trinity Laban консерватория. Ваня, Иво и Лъчезар са носители на многобройни отличия, стипендии и награди. Ваня е финалистка на конкурсите Карузо в Италия и Логроньов в Испания. Тя получава отличие от Мадридското кралско оперно училище и стипендия от Испанското министерство на образованието. Очарователната певица притежава в колекцията си и престижната награда Доницети, присъждана и 2 поредни години от Уелското национално оперно училище. Всъщност ние решихме проектите, които ние правим като самостоятелни, до голяма степен да се вписват по някакъв по-глобален начин, защото ако се върнем много стотици години назад, има един човек, който е казал, че се прави силите, а ние просто продължаваме една такава традиция, нещо, което е за мен е абсолютно логично да се случи. Когато ние се обединим, можем да представим нещата по един много по-стойностен и по-мащабен начин. Това е една от идеите, която е заложена в фестивала. Вие го инициирате така или иначе? Вие правите цялото обединение, нали е така? Ние започнахме. Скромно казват, сега, да. Разбира се, има много хора, които участват в фестивала, в подготовката на фестивала, съветници, организатори, участници.
защото това не може да стане с един човек. Но разбира се, някой трябва да се нагърби така да оформи нещата, за да влязат в някаква рамка. Така че аз се опитвам и заедно се опитваме с така една по-малка група от хора, наистина да можем да организираме тези неща и да ги контролираме до голяма степен, защото ако няма една целенасочена идея, нещата се разпръсват и тогава е много трудно да се получат. Интерес към българското. Какво е отношението към нашата култура, към нас като българи, като нация там? Подозирам, че има и негативно, и позитивно. Има все още много какво да се направи. Има предразсъдък. Ами, да. Сега, ако погледнем как се развива нещата политически. След Брекзит, какво е положението? Положението е по-различно, но чувството е малко по-различно. Ще се усетят промените по-късно. Няма да ви питам за какво сте гласували, за Европейския съюз или против, то ясно, че за. Ние като музиканти няма как да не гласуваме за, защото всъщност и в Лондон като град нещата бяха абсолютно на тази основа, т.е. повечето от лондончани гласуваха за оставане. Това естествено вече в останалата част на Великобритания нещата са по-сложни от социална гледна точка и от политическа гледна точка. Какви промени очаквате сега? Дали ще се отрази на фестивал и на културния живот? Това е интересен въпрос. Ами това предстои да видим. Ние се надяваме промените да не са драстични. Да можем да продължим да правим този фестивал. При всички положения, да. В случай да прави музика между английски музиканти, български и не само английски. Това, което ние ще усетим, ще го усети и цялата така стратосфера на музиканти, които са в същото положение, както и ние сме. Но се надявам прехода да е плавен и нещата да се избистрят все пак за положителна, така, в една положителна насока. Сред множеството си награди притежава и почетна степен от Мадридската кралска консерватория, а също така и финалист на конкурсите Йоханес Брамс в Австрия и на първия конкурс по камерна музика в Лион, Франция, заедно с неговото клавирно трио. Несъмнено обаче, най-голямото признание получава от българските интелектуалци, емигрирали зад граница, които го посочват като един от радетелите на народната култура в Европа. Усилията му като бизнесмен и организатор да създаде първия български културен фестивал в Лондон и вече близо 5 години да го развива и утвърждава, тези усилия са оценени. Лондон фестивала Bulgarian Culture има за цел да популяризира родната култура. Но и още една цел – да обедини българските емигранти в Европа. А удоволствието да чуеш как англичани, например, изпълняват български произведения е безценно. Културният живот в Лондон при всички положения е много активен. Българското присъствие е по-активно от това, което беше преди няколко години. Преди вас. Добре. Преди много хора, които участват в културния живот, да. Кажете ми повече за фестивалите. Кои са българите участвали в тях? Вие споменахте вече какво точно се представя в тях и каква е публиката? Дали са предимно англичани или са българи предимно?
Ами ние имаме много разнообразна публика, но се радваме на голям брой английска публика, което за нас е важно, за да разпространяваме българската музика и култура. Но също много българи идват да чуят родната музика. И разбира се, откакто културния институт се включи с програма и в нашата програма, ние излизаме от рамките на музиката, вече не се случват само музикални събития, а също така има кино представления, има театрални представления, има изложби. Тоест фестивалът се обогати по един много, много добър начин. Колко време трае? Все още ли е 5 дни? По принцип, винаги фестивала един месец. Започваме в началото на ноември и продължаваме до края на месеца. И в зависимост от програмата се включват различни изпълнения, евенти и просто зависи каква е... Филми, събития. Абсолютно, да. Зависи каква е, да, каква е точно програмата за... Но е българска, нали така? Подчертавам, изцяло българска. С български изпълнители, а също така с английски изпълнители, които изпълняват българска музика. Има и такива. Има и такива. Да, и тук трябва да спомена, примерно, българския хор, лондонски български хор, който е една много интересна формация и от много години съществува в Лондон. Неговия директ и диригент Деси Стефанова, която е идва от състав Филип Кутев, прави една невероятна селекция на хора, които всъщност живеят в Лондон, но не са българи. Може би 50 или 60% от тези хора българския ни им е първи език, а пеят страхотно български народни песни. Англичани, които са възхитени от нашата музика и пеят на български език. Абсолютно. Добре ли се справят с нашия? Справят се невероятно добре. Те имат и една от най-престижните награди като хор, наградата на BBC, хор на годината. За коя година? 2009, мисля, че беше. Така че, откакто е създаден хора, всъщност е и участник в нашия фестивал. През септември Станков отново ще излезе от ролята си на артист и ще поеме менеджерските функции. Този път с организацията на културно събитие в България. Поканила у нас световно известният цигулар Найджел Кенеди, изпълнителят, който успя да предизвика интереса на младите европейци към класическата музика. Английският цигулар е известен с това, че изпълнява класически произведения, облечен в фанелка на Астън Вила. Ние си говорихме с Ваня от много време да включим в програмата на фестивала и звезда от мащабите, от калибъра на Найджел Кенеди. От доста време го дискутираме този момент. И като че ли нещата се развиха много плавно и много логично към тази стъпка, ние си мислихме какъв е следващия стадий, по какъв начин фестивала се развива, ако ние искаме да обединим различни видове стилове, различни видове музика, различни видове присъствие, и Найджел Кенеди като че ли абсолютно изскочи като образ пред нас. Той е абсолютно иновативен, много популярен, разбира се, и има афинитет към България. Вече 5 или 6 пъти е бил тук. Така че това беше една абсолютно натурална един натурален избор. Да. Кога ще го очакваме в България и може ли да ми кажете нещо повече за него като личност? Предполагам, го познавате в по-личен план. Да, ние се срещнахме така няколко пъти с него, вече имаме контакт.
Концертите ще бъдат всъщност два в София и в Пловдив. В София концерта ще бъде на 17 септември, събота, в зала 1 на НДК, а в Пловдив на 18 септември в Античния театър. И всъщност ние ще представим програма, която е почти същата като програмата за откриването на нашия фестивал в Лондон през месец ноември в зала Барбикън. Като тук в София имаме удоволствието да включим и оркестър София Симфоник с маестра Люка Биаджони, с която също обсъдихме този проект и сме много ентусиазирани относно това. А в Великобритания, в Лондон, оркестъра ще бъде Филхармония от Лондон. Всъщност, аз мисля, че ние преминахме през един дълъг период от време, в който всеки, разбира се, човек, музикант, се оформя по някакъв начин и достигнахме до идеята, че ако човек няма реална представа за това какво той иска и не го това желание, той не го по някакъв начин организира, нещата няма да се случат. И именно за това ние просто вярваме, че продукта, който правим, е достатъчно интересен, за да може да го представим, и търсим начини, по които той да се представи. Вие се занимавате изцяло с организацията, от договореностите за зали, през хонорарите, през другите спътващи. Всичко това минава през вас. Абсолютно, да. Не ви ли натоварва? Да. Един артист, който обича музиката и изкуството, не е ли малко по-далеч от бизнеса? Ами, да, предполагам, но това беше някакси за нас правилното решение да ръководим нашата кариера първоначално като музиканти. Иво се справя чудесно, много по-добре от предишни менеджери, които сме имали. Също да, ние сме работили с продължаваме да работим, защото все пак това е една схема от контакти, които не могат да се прекъснат в този случай, но просто аз мисля, че съвременният начин на работа е това, което виждаме и става не само в класическата музика, а и навсякъде, е определеният продукт да може да се представи по определен начин, и човека, който го прави, е, така се каже, идеята и осъществяването на този проект. Ако забелязвате, и много известни изпълнители в поп-музиката правят абсолютно същото. Тоест, те продуцират своите албуми, те ги издават, те ръководят визията на тяхната работа като цяло, и съответно по този начин като че ли и самия продукт е по... Добре представен на пазара. Представен по начин, по който човек иска да го направи, а не е ръководен от някой друг. Скъсява се пътя. Да. И нямате влияние, по-голяма свобода имате, може би, и на самото. До определена степен, да, но човек трябва да е готов да плати висока цена за това. Всеки българин, гостуващ в предаването VIP, има право да направи една аргументирана номинация за друг Very Important Bulgarian. Българин достоен за тази титла. Ето и номинацията на Иво Станков и съпругата му Ваня. Нашата номинация за VIB People, Very Important Bulgarians, е за Соня Руф Увалиева. Аргументите ми са, че разбира се, Соня е една от нашите патрони на фестивала, на Лондонския фестивал на българската култура. Тя е и съпругата на Петър Увалиев, който повечето от хората са чували. И тя е един изключителен човек, страхотен меценат на културата и е невероятно симпатична. Вие бяхте с епизод от поредицата документални филми Very Important Bulgarians, в която ви срещаме отблизо с българи, чийто световен принос за популяризиране на нашата култура, наука, спортни постижения и изобретения е неоспорим. Българите достойни за истинската абревиатура VIP.
Представихме ви създателят на Лондонския фестивал за българска култура, цигуларят Иво Станков и съпругата му Ваня. Благодарим ви, че бяхте с нас. Пожелаваме ви приятни минути с програмата на нашата медия.